агенция за превод и легализация Артедок. Аз съм Ники и съм офис-организатор в приемната ни на улица Александър Жендов номер 6, в близост до консулския отдел на Външно министерство. Днес ще ви запозная как се легализират документи, издадени от общината или така наречените общински документи, като акт за раждане, удостоверение за брак и семейно положение. За да се легализира един общински документ, трябва да се издаде дубликат от общината, издала оригинала, и след това да се завери с правоъгълен печат за легализация, който удостоверява подписа и печата на служителя, издал документа. След това документът ви ще бъде преведен от заклет преводач и легализиран в консулски отдел на Външно министерство. Сроковете за превод и легализация са в рамките от 1 до 6 работни дни, в зависимост от поръчката, която ви е необходима – обикновена, бърза или експресна. Повече информация за предлаганите от нас услуги може да намерите в интернет на официалната ни веб страница artedoc.com. Обадете ни се и ние ще ви предоставим безплатна консултация и оферта.